Училищният проект Европейска квалификация по оперативна програма K1 Erasmus Plus е успешно реализирана в нашето училище посредством 10 мобилности на учители от училището в 4 структурирани обучителни курсове в Европейския съюз. Целта на настоящият проект е изпълнена, а именно с повишаване квалификацията на определен брой педагогически специалисти, се стимулират промени, свързани с модернизация на нашето училище и въвеждане на иновации. Подготвяме учители-лидери, които да генерират промяната и подпомогнат своите колеги за нея, интегрирайки нови методи на преподаване и дигитални умения. Вярваме, че тази европейска квалификация създава мотивация за саморазвитие и самоусъвършенстване на учителите, за да могат те ефективно да изпълняват своята преподавателска работа и да предоставят качествено, съвременно образование на европейско ниво. Освен че се стреми да дава трайни знания по различните учебни дисциплини, училището ни си е поставило за цел и да формира адекватни на 21 век умения и компетенции у своите ученици, които да им бъдат от полза през целия живот, като самостоятелно мислене, работа в екип, дигитални умения, умения за решаване на проблеми, творчество, емоционална и функционална грамотност и ред други, за да бъдат успешни граждани на България, Европа и света. Това, което учителите усвоиха по време на тази квалификация, вече прилагат в класната стая със своите ученици. Те ги обучават как да издирват, селектират и съхраняват полезна информация в интернет, да работят креативно, използвайки и дигитални инструменти, и да се персонализира учебното съдържание, така че да се превърнат в активни и самостоятелно учещи хора през целия си съзнателен живот. Освен че получиха нови знания и компетентности, участниците в тази европейска квалификация сами могат да изработват електронни учебни ресурси с отворен код и по този начин подпомагат работата на своите колеги от училището и страната. Това иновира стила и методите на работа на преподавателите и ориентира обучението към потребностите на обществото. С въвеждането на нова електронна платформа на училището от новата учебна година ще бъдат възможно да се съберат всички изготвени електронни учебни ресурси и ще им се даде широк достъп за използване от всички заинтересовани – учители, ученици и родители. Въвеждането на обща електронна система ще доведе и до свързване на класни стаи и внедряване на цифрови устройства и учебно съдържание. Вследствие на проведената европейска квалификация се внася по-голяма яснота в концепцията на училището за практическото реализиране на образователни иновации. Бяха проведени планираните наблюдения в финландски училища и бяха извлечени ползи от финландският модел на обучение. Освен осигуряване на квалифицирани специалисти и повишаване качеството на образование с тази европейска квалификация, нашата организация намери нови полезни контакти, европейски институции и организации, с които да си партнира. Стремежът на училището да получи статут за иновативно училище пред МОН се реализира успешно и шансовете ни да станем европейско e-twinning училище са все по-големи и реални. Реализираната европейска квалификация донесе нови професионални бонуси към кариерното развитие на педагогическия персонал, ангажиран в нея. Тя подобри чуждоезиковите компетентности на учителите, тяхната саморефлексия и самооценка, а оттам се повишава и тяхната дълготрайна мотивация за професионално развитие.